Обич, аз искам да отида да си подремна. Щом казваш, добре, аз си пускам сделка или не. Ами... Не, аз току-що го гледах това от тете. Това е успокояващо много. Ето, това е по-добре. Сега трябва да си подремна. 5 часа по-късно. Абе, Ливърпул, давай! Какъв е този шум? Обич! Не мога да заспя. А ти какво да спиш? Спра този мач за винаги. Вално! А ти остави ме на мира и да гледам мача. Браво, ти ми спря мача. Тика се е смеела.